На Варненския плаж две ослепително красиви близначки, рускиня и украинка, са наострили зъби и ногти една срещу друга, когато дъщерите им изчезват. И Подяком Онуфри се тъпче с наркотици, гледа анимационни филми и всеки момент очаква края на света. Старата сводница мадам Лара пече кебабчета от ВЛПП на пружина от легло и разработва канал за продажба на деца в чужбина. Дъщеря й, еротичната танцорка Мария, се опитва да събере достатъчно пари, за да избяга в Германия. А най-честният и трудолюбив ром в страната, брат Пит Зюрбюлев, е на път да направи първата си кражба заради красавицата. Някъде наблизо, младата терористична групировка баджанаци от мъстители се готви да удари Варна по неподозиран начин. Полицията е застреляла младо момче пред Народното събрание. На българска територия е похитен министърът на външните работи на Русия. В Сирия е използвано химическо оръжие. Светът е на ръба на война. Американските ракети Томахок са заредени, а руските бомбардировачи са във въздуха. Но на бай Колю не му пука за всичко това, защото току-що се е обадила внучката му и го е помолила да събере 10 000 лева, за да я измъкне от ареста. Анархия на три морета от декември 2014 в добрите книжарници.